Здравейте, ние сме Ромос Team. Здравейте! Днес искаме да ви представим нещо ново от Дели. Директно от Шанхай идва. Ето Ани ще ви презентира какво... Доста хубаво ми изглежда и луксозно. Аз обичам такива неща. Нека да видим какво има вътре. Серията New Sign на Дели е предназначена за модерни офиси и предлага висококачествени офис материали с акцент върху иновативният и естетичен дизайн. Тя е създадена с идеята да съчетава функционалност и стил, като продуктите имат минималистична визия и удобство при ползване. Основните предимства на серията са изключително модерен дизайн, ергономичност, качество на материалите, широка гама продукти и, разбира се, интуитивност. Серията New Sign е популярна заради способността си да вдъхва свежест в традиционният офис интериор, без да жертва функционалността. Виж колко е готина тази поставка. Как се мърда въжат. Като асансьорче. И може да си ги местиш напред-назад и да слагаш различни неща. Харесва ли ти? Да, харесвам. Може да я вземем децата вкъщи да си играят. Ето, значи ще върши работа и вкъщи за хоум офиса. Виж колко готина и ножицата. Или примерно ако някой харесва, може Виж ножицата. Погледни. Виждал ли си такава? Не съм. Ножицата е като произведение на изкуството е. Да. Модерна е. Може някой телевизор да я хареса. Но този бял цвят ще ми отива повече на мен. Как мислиш? Да, Дали имаме в други цветове? имаме да. Очакваме в синьо, розово и зелено. Идеално, значи този белия комплект е за мен, пък вече ти ще си избереш от другите цветове. За мен е синя. Не си от Левски? Добре. От Соня съм. Добре.